Добър ден, добър ден, аз съм Нончев и отиваме към Ники Китаеца. Той не знае, че ще му звъня, сега ще му звънна. Предполагам, че е в фитнеса, защото вчера се чухме и той каза, че ще снима влог, така че мисля, че няма да му преча още една камера, друга гледна точка да го снима. Добър ден! Добър ден! Къде си? Отивам да снимам влог, не ми липсваш въобще. Ще ти за колата, ще ми направи какво искаш, защо ми досаждаш, обясни. Досаждам ти за още една гледна точка в твоя влог, идвам да те снимам с още една камера и да си направя аз мой влог с тебе. Няма да ти преча, нали? Идвам, пътувам към тебе. Айде, айде. Отиваме към залата на краля. Айде. Понеже да не се притеснявам, че съм слабичък, той с мускули, аз съм се приготвил от хартия. Тук ще си направя гърди, бицепси, трицепси. Е, така стопчета съм си приготвил на таблото. И отивам към фитнеса. Надявам се той да се засмее така, да се получи една хубава комуникация майтапчийска. Отиваме натам, още малко на околовръстното се намираме. Преди малко един автобус направо ме стресира. В насрещното. Айде. Къде той? Няма. Ало, на минус едно съм. Ти къде си? Ние сега идваме на минус едно. Добре, айде. И той идва. Всеки момент, че дойде, ще ми види на помпания мускул. Едната гърда ми е паднала, бе. Да, какво си казваш? Как съм, че? Добре, да. Ние слизаме с екипа тук. Добре. Да снимаме влог. Добре. Виж кой е отзад, ви? Аз какво как? Какво става? Как си? Натренирах се, но... Заяктал си? Да. Аз се как си спрям зъба ти стена по-як от мен? Ама едната ми гърда пада, брат, тук. Случва се. Как е колата? Ела сега сам, че не босат. Здрасти, как си? На мен също участваш в нашите снимки, нали? Айде, чао, успех! Аз съм сигурен, че като... Просто хора, с които работя, Нончев, и доволни, не да. Като твоите хора, с които ти работиш и са недоволни, разбираш ли? Да. Аз съм сигурен, че в гръб, който те види, няма никой да ти свирне, човек, ако не, дори да вървиш на... Слушай, сега бяхме на светофара всичките и то има един светофар, който надясно светва по-бързо. Така. Нали, почти не гасне. Обаче ние си говорим и сме спряли и никой не свирка. 5 минути всички се стоят зад нас направи. И им казвам, виж, никой не свирка. А ако са с Корса? Ако бяхме с друго, кога щяха да дойдат да ни пребият. Ама те само като те видят, че се извиняват, човек. Извинявай по погрешка. Да, факт. Нончев, харесва ми сега, че и ти ще станеш известен покрай мен. В това няма лошо. И явно така ти се е написал, така ти да, се дал от съдбата. Да. Ти ми обеща. Че да. Поне 3-4 хиляди абоната си ми дадете. Най-малко. Да. Но виж това видео как гръмна. Гръмна, да. Да. То със сигурно заради те, защото си замаскиран. Замаскиран, да. А и колата. Колата, да. 222. По-добре от Е-класата ли? Е, 100 пъти по-хубаво от Е-класата. Свикнали? Да. Не, защото и... като тръгна не можа да си намериш скорост, аз си казах, къде си включ скоростта. Свикнали вече да включваш? Да, между другото аз съм имал всяка една от 2002. До тази. Ти си нямал най-хубавата, 140-ка си нямал. Да, 140-ка не съм имал. Еми, това е най-хубавата. 126-ца съм имал. Фурата. Браво. Да. Нека да кажем и на хората, които ни гледат, че аз от коли въобще не разбирам. Знам. Да. Ти да? Знаеш. Да. Да, казвам ви, потвърждаваме. Мисъл сигурно в твоите очи изглежда смешно, но наистина и не се интересувам. Да, то това е най-интересното, да. Ти само на визуално е. Само на визуално. Да. Даже не знае колко конски сили, колко кубика е. И това никога не ме е интересувало. Гледам визуално, отивам в някоя автокъща, харесвам си и купувам. И те ми казват, ама чакай ти колко конски сили, така. Не ме интересува това. Добре, много ми е интересно. Как си купи кола без да виждаш? Тя дойде при мен и ти нямаш интерес да дойде да виждаш. Ти си първият на такъв случай, човек. Може ли да кажем тук за фаровете как става? Да. Той вече ме познава и поръчваме фарове. Аз трябва да дойда при него, за да ги платя. И той се беше обзаложил с момчето, което носи фаровете, че аз няма да видя фарове. Аз му казах, той сега ще видиш, даже няма да ги погледне. И той дойде от таксито, слезе, плати му ги и тръгна. Е, момчето живи и здраве. Ама знаеш ли защо? Всеки, който си разбира от работата, трябва да бъде оставен да работи на спокойствие и да му е приятно и удобно. Да, не като тебе аз да си работя и ти да ми даваш постоянно зор. Да, да ми е не като мен, да. Като му дава кола. Ако искаш ми вяра, жена ми вика, ти си отвикам, що? Ти стоя като 5 минути и все едно ти е мъчно за тая кола. Викам, как няма да ми е мъчно? Да, ама ти след това ми писа, че ти липсвам. Ама аз я създадох тая кола, човек. Факт, аз я създадох и ти като тръгнеш, само стоя и ми е едно такова гадно, разбираш.
И тя вика, прибирайте. Аз така действам на много мъже, нали? А за колата ли говорим? Няма. Но да, колата е наистина твое творение. Направи я изключително красива. Не исках да я виждам, ще ти кажа защо. Аз я представих така, както ти ще я направиш. Например, когато тръгнах да я купувам от Best Auto, попитах кой ще я направи най-добре тази кола в България. И той каза, слушай, има едно момче Нончев. И аз казах, зная, гледам му гаража, познавам го. Той е идвал като невръстно дете да тренира в моята зала. В така беше, наистина. Така беше, така да, беше. Да кажем на хората. Да, да. Ли, познавам го момчето, но не знаех, че нали, той е най-добрия. Гледам го. Той казва, слушай, най-добрия е, но се притеснявам от едно нещо. Аз казвам, какво? И той казва, ако иска, ще я направи. Ако не иска, няма да я направи. Аз казвам, добре, как да го накараме да иска? И той казва, ми обаждаме се и ще пробваме. И пробвахте? Да. Звъним ти, здрасти, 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 здрасти. Така, представихме се, нали, на кой е колата и така нататък. Аз взех телефона, говорих с тебе, ти се съгласи и така, така стана всичко, между другото. Аз събрах абсолютно всички части, за което ти нямаш представа колко е трудно човек да звъниш по телефона. Да, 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 наистина, да, сега трябва да кажа нещо много важно, че аз наистина не съм запознат с този труд. Това е точно както каза ти, че е лего. Едно лего е, да. И ти си мислиш, че като имаме две брони, вече колата е готова. Да. А реално не е така. Всяка една щипка, всяка една болченце трябва да го събереш, за да направиш цели. Да, аз се радвам, че за краткото време от 5 месеца колата ми стана готова. Не, дай да кажем колко време колата стоява при мен. Добре, нека да кажем точния срок. Кой? Мисля, че около 4 седмици някакъв. 4 седмици, не, 3-4 мисля, че 3 седмици. За 3 седмици стана абсолютно готова от до, нали, колата беше изглеждаше. Както не палеше, да. Не, да. Нищо. Да. И я събрана и вече да. Измита, пастирана, всичко направено. Абсолютно всичко е направено. Само си сложихме номерата да, и тръгнах. Да кажем и момчетата, от които да. Поръчах колата, 007 Auto Canada. Главно комуникирах с Юри, младо момче. Как избрах да направя това нещо? Винаги се доверявам на млади момчета, които искат да се доказват, искат да покажат, че могат да се справят с нещо, което... И как избрам мене, аз да не съм млад? Как ти си израснал пред мен и си казах, ето това момче, най-добрия в България. Наистина така ми беше представено от Best Auto. Благодарим на Best Auto. Да. Ма ти си така или иначе всеки път им благодариш. Аз съм казал, да. Ти си работиш да. С тях. На Румен Проданов трябва да благодарим за фолиото и за всички детайли, които затъмни. Да, на Румен Проданов. Да, и трябва да благодарим на Сашко, Алекс Детайлинг, защото той изчисти брутално колата. Колата наистина вътре изчистена много добре. Да благодарим на кучетата, които пазаха колата. Да, и едното, което ти изяде инсталацията на водната помпа, но аз съм закърпил там. То се още живо ли е? Не го застрелях. Не, не, аз съм снадил там едни кабели, така че няма добре. Да се притесняваш, ако се запали колата, примерно някакво. Да, но кучетата пазиха колата. Добре, искам да влезем вътре. Айде, заповядайте да видите процеса на моята работа сега. Защото ти видя моята свинщина, сега да видя твоята свинщина. Е, тук е по-подреден. Така минава нашия ден в работен процес. Работя с голям екип, който съм наел от професионалисти. Трима човека? Не, те са трима сега, които видяхте, но отзад стоят още много. Работя с голям екип от хора, защото искам да давам много ценна информация на хората, както ти в твоите видеа обясняваш всичко, така и в сферата на фитнеса и здравословното хранене също има нужда от удобно обяснение. Радвам се много, защото от твоя канал мога да някой да стимулираш да научат много неща, докато другите, примерно ютубъри, те не искат, те гледат само да се покажат и да ние се стараем. Да, да. Ние се стараем така много да го хубаво. Направим, че да е интересно, нали, да има и шоу, и смях, и забава, но и в същото време да може и да научат нещо хората, защото нали това е най-важното. Да, представях си го малко по-лъскаво, то много мръсно тук е мизерно, но става долу. Ами мисля, че е доста по-добре от твоя гараж. Не. Добре, днеска ще снимаш влог. Да. Аз те прекъснах направо. Но... Днес ще снимам влог с едно момиче, което е и треньор в фитнеса, и учи за психолог. И е минало през доста трудни етапи от нейния живот. Фитнесът е помогнал да излезе от... Като нещо здравословно? Не толкова, нещо като зависимост. Ага. И тя сега ще разкаже как фитнесът е помогнал да излезе от тази зависимост, защото от днешно време мисля, че много от хората са зависими към най-различни неща, а те трите най-трудните за преодоляване са наркотици, хазарт и алкохол. Предполагам, че през едно от трите е минала. Тя иска да разкаже, чрез фитнеса се излекува и в момента учи за психология. Браво. Нали, за да може да помогне и на още хора, които страдат от тези зависимости. Не, аз викам да не ти разваляме деня, ти да си снимаш и като през почивката пак да ти задам още няколко. Добре. Искаш ли така? Да, хем съгласен. Ще видим да, как да, ти снимаш. Супер. Добре. Супер. Хубаво. Айде. Аз ще потренирам. Да, айде.
A few moments later. Добре, момче, какво искаш сега? Аз искам да ми направиш две. Какво да ти направя? Двечки. Базикам се. Не, искам да ми кажеш да... Не искам да тренирам, не искам да ставам мускулес. Какво препоръчваш да ям и да съм долу-горе в добра форма? Първо ти трябва да знаем дали закусваш. Как? Закусвам, да. Закусваш. Да. Добре, след това трябва да има един интервал от 3-4 часа, да, за да обядваш. Обядвам, да. Супер, след това след обяд трябва да има нещо малко. Нещо сладичко. Точно така, нещо сладко и вечеря със семейството. Да. Това е. Ама аз обядвам и със семейството. Няма... Да, защото ти си работиш в къщи. Да, аз работя от хора. Да, но няма как да станеш як без тази добавка, която е моята азотен бустер, която ти е подарявам. Ами, ние тримата сме опитвали от нея, представи си за каква сила сме ти дали, така че това е подарък от мен, без тази добавка няма как да станеш як. И тук е момента да прекъсна видеото, защото да не се прецакате и вие, много се чудих тази част, когато китайца ми подарява добавката да я оставя във видеото, но ще я оставя, да не се прецака някой друг, който ми е последовател. След няколко дена употреба на тази добавка, толкова много сила имах и толкова много така се чувствах силен, че изчупих дръжката на хладилника. Просто като отварях няколко пъти хладилника, изчупих дръжката и се наложи от Volkswagen да си купя нова дръжка. Другия минус е, че като шкурих една врата на един Мерцес, изчупих си машината и бях в шок колко с лекота, а реално толкова много сила натискам. Изчупих машината, отделно изкривих вратата и няколко такива последователни неща ми се случиха. Просто искам да ви предупредя. Внимавайте! Как да я употребя? Преди тренировка. Ама аз не тренирам. Защо? Какво да я тренирам? Защо? Еми ето, искам да ми кажа. Тук си ми много далеч, не искам намираш да... Време, намираш време, в което 40 минути до час да можеш да започнеш първо с кръгови цяло тяло, първо горна част, след това долу. На фитнес да си ходиш? На фитнес ще си ходиш, да. Хубаво би било. Малко да раздвижваш кръвообращението, иначе... Не само за мен, и за другите хора, където следят трябва да, около 30 да, годиш. Да. Не е хубаво да се оставяте така, нали, ти си добре, защото имаш ген и си слаб. Много от хората започват да пълнеят и да имат проблеми със здравето, така че съветвам да извършват някаква физическа дейност. Не е нужно само да кажа, не е нужно да е фитнес и да вдигат тежест, може да е нещо друго. Да тичат. Може да тичат, може да... Аз имам бая движение, така, но... Е, колко движение имаш? Е, имам, само да тисува перната броня, сигурно 100 пъти съм клекнал. Направо си 100 клека в броя. Ами да, той да смени джантите, аз дигам колата, той смени джантите, да. Но е хубаво да спортувате, освен работата, която извършваш. Добре е, че е свързана с физически труд, но е хубаво да отделяте и време и за фитнес. Както каза, ти си на 30 години младо момче. 34. Сега ако не спортуваш, кога? На 34 ли? Да. Браво. 15 ноември, докато ти бойдисах F класа, тогава имах рожден ден. Аз честитих ли ти? Не празнувахме рожден ден. Ама аз не знаех, че имаш рожден ден. Честит рожден ден на патерица. Благодаря. Ами виж, ти можеш и да подходиш и по друг начин, да не обърнеш такова специално внимание на колата, но къщата щеше да остане без покрив. Добре, за алкохола, какво мислиш? Аз не употребявам алкохол и съм против консумацията на прекомерно количество алкохол. Ако е в границите на нормалното, мисля, че може да се усъвмести с един здравословен начин на живот. Не е толкова вреден, но когато се прекалява, мисля, че не е добър вариант нито за работа, нито за спорт, за абсолютно нищо не влияе добре. Така че ти не ми изглеждаш да си алкохолик, но същевременно съм се питал, се питам какъв е проблема в тебе, какво ти имат. След 30 годишна възраст съм забелязал, че мъжете имат коремче. Какви съвети даваш да нямат коремче? Защото самия организъм, според мен, става много по-бавно разгражда нещата. Не. Не? Аз ще ти обясня откъде идват нещата. Когато... Като бях на 27, ядах всичко човек и нямах корем, разбираш? Движил си се повече. Просто си се движил повече. Ако върнеш лентата назад, много повече си се движил на 27, отколкото след 300-та си година. И заради това хората пълнеят или започват да се хранят повече, идва им някакво такова по-спокойствие. Да, имай в предвид, че храната, когато е съчетана и с обилно количество алкохол, това е най-страшното. Не толкова храната като храна, не толкова алкохола като алкохол, колкото в съвкупност двете неща е бомба. Значи казваш да си хапвам сутрин, обед и вечер. И след обяд нещо малко. Да, а то е фастинг, където го казват. Не, аз не съм привърженик на подобни неща, защото ние сме израсани на Балканския полуостров и така се храним. Сега ти имаш малко дете. Имам, да, бе. Как си храниш децата? Твоята жена как ги храни? Закуска, обяд, след обяд и вечер. Да. А ти не си по-различен от тях. Вечер е, бе. Това, че си станал по-голям като човек, не означава, че твоят организъм се е променил и трябва да фастваш. Защо? Фастването е много хубаво нещо. Но то е, когато е свързано с даден вид лечение на заболяване, според мен.
Това е моето разбиране за фастинга. Добре. Много да. Ти благодаря, оставам те да си... Аз също благодаря. Да, извинявам се, че не ви повозих в колата, нищо, която ти направи, да. Но пъка ще дойда, ще ви повозя и ще разкажем и ще още по... колата, сега ще направим да. Няколко кадъра, но да. Просто той нямаше време и го изненадахме. Ние реално не сме се оговорили с него, звъннахме преди да дойдем. Факт, да. Ти нали няма да качваш разговора, защото там говорихме глупост. Как ме заплашваш? Да. Добре, много ти благодаря. Бъди жив и здрав и успехи на вас. Браво, благодаря. Ако искате да видите как съм ремонтирал цялата кола, как е дошла, през какви процедури е минала, просто цъкнете на края на видеото. Благодаря ви, живи и здрави!